Козунаците също поскъпват. Статистиката показва, че в момента на пазара те се предлагат на средна стойност от 2 до над 20 лева. Каква е промяната при цената на традиционния български козунак? Отговорите потърси Биляна Борисова. Топъв, вкусен и на конци. Такъв козунак обича да сложи българинът на своята трапеза за Великден. Какъв козунак предпочита? С тафиди, с шоколадче, нещо допълнително да има вътре. Цената също има значение за купувачите. Тази година, в зависимост от грамажа и вида, традиционният козунак може да се намери между 2 и 5 лева. Цената е 2,50. Еми добре, като за пенсионер, какво да правим? Цените на козунаците са същите като миналата година, разказва хлебопроизводителя Валери Кръстев, въпреки повишението на някои от ваганите продукти. Есенция, захар за декорация, разни други консумативи, които са малко, брашното даже леко поевтиня, но пък заплатите отидоха малко нагоре и затова козунака горе-долу едното към другото се компенсира. Огнян прави козунаци, като всеки един се сплита на ръка. Има и тънкости при производството им. Качествените материали най-вече. Малко професионализъм, стил, класа. А наред с агнешкото и боядисаните яйца, козунакът си остава предпочитан за всяка трапеза. Традиционният български. Да му се къса на конци, да му е сладък и да е визуално така по-развит и хубав на плетка. Това иска българин. За разлика от достъпните магазини, козунакът в бутиковите сладкарници може да достигне и няколко десетки лева. За новините на Нова, Биляна Борисова. И секунди за времето. Днес то се очертава да бъде доста горещо с усещане за ранно лято. Температурите ще достигат 34-35 градуса. Жегата ще е най-осезаема в района на Дунавската равнина. Следващите дни обаче предстои нова рязка промяна. В сряда се очакват мощни гръмотевични процеси с градушки. В отделни точки на България са възможни значителни количества валежи, които създават опасност от наводнения. Повече за това в прогнозата след малко.